Чухте премиера Денков. Министерски съвет ще вземе решение за изграждането на 7 и 8 блок на АЕЦ Козлодуй. Надяваме се да са готови до 2033 година. Премиерът пожела успех на енергийния министър. Пожелаваме му и ние, ще му е нужен. Сега обаче в студиото Александър Томов, кандидат за кмет на София на Българска социал-демокрация, Евролевица. Здравейте. Здравейте. Защо, господин Томов, сте кандидат за кмет на София? Защото първо съм, може би, най-подготвеният, най-опитният кандидат от всички. И защото имаме програма, която е много амбициозна. Казваме така, променяме София, за да променим България. Каква е вашата програма? Ами, вече се чу. 15 проекта са абсолютно конкретни. Те водят до растеж на столицата. София, колкото ти изглежда с голям бюджет, бюджетът е малък, той не стига за нищо. Този бюджет е 2 милиарда и половина лева и се пада по горе-долу 120 лева на човек от живущите тук. Месечно. За вашата програма откъде ще вземете допълнително финансиране? Голямата разлика идва от чуждите инвестиции. Известно е, че аз работя в това много години. Известно е, че направих много реализирани проекти, такива, които бяха провалени поради корупционни причини. София е на последно место в Европа, от всички столици на Европа, по привличане чужди инвестиции. Примери мога да ви дам десетки, но от тези 15 проекта ще разкрия няколко. Вземете, например, че София дава буклук, много повече от други столици, но той не се превръща в енергия. Ние го разхвърляме по-голямата част, различни части на България. Имаме инвеститори, не един, няколко възможни, за да се построи доста голям завод за преработка на буклук. Това доведе до енергия. Тоест, това ще бъде някаква форма на публично-частно партньорство или напълно-частно? Напълно-частно, много точно, или публично-частно. В дадения случай напълно-частно. Но има такива, които са публични части. А само преди 4 години втори проект давам с хонконгски милиардери. Ние предложихме тук един проект за 1 милиард 600 милиона евро, който, забележете, два пъти колкото бюджета. Говорите за проекта Света София. Точно така, който беше провален по корупционни причини. Доказателствата ги има в съдебните анали, където беше казано какво представляваше корупцията, който спря проекта. Само мога да кажа, че това ще доведе до един сателитен град в североизтока на София, който, както казваше моят тогава партньор Стивало, всеки европейски граждан трябва да доведе семейството си тук. Толкова беше хубаво, толкова уникално. Добре, но вие нали разбирате какво ми казвате в момента? Вие бяхте изпълнителен директор на проекта Света София за хонконгските инвестиции. Вие казвате, че искате да станете кмет, за да реализирате този проект. Това звучи малко като конфликт на интереси. Абсолютно невярно. Звучи ми странно. Просто различни ролите. Когато си в частния бизнес, ти защитаваш интересите на... Вие, ако сте кмет и бивш изпълнителен директор на дружеството, което иска тази инвестиция, как ще осъществявате... Знаете ли, когато започвате да търсите, напротив, първо няма да бъде този инвеститор, то е ясно. Говорим за хонконгския милиардер. Просто той е обиден на страната и повече няма да се върне. Поискаха му гигантска корупция, гигантска сума. Но... Каква сума е, може ли да кажете? Мога да. 34 милиона евро без ДДС. Кой му ги поиска? Ами близки около бившия премиер. Близки около Бойко Борисов? Да, точно така. И аз това съм го доказал. Има документи, има договори. Договори, в които срещу 34 милиона евро стои организиране на срещи в Министерски съвет, в общината и така нататък. Този проект беше получил не само класа, но този проект имаше подкрепа на много сериозни външни финансови институции, банки, които харесаха проект. И зад него стояха действително сериозни инвеститори. Все едно, това е приключило. Сега искам да реанимирам този проект по съвсем нов начин. С нови хора, по нов начин, и то от позицията на общински кмет. Това е съвсем друго. Така че ето ви два от проектите. Но има още проекти. Трансформацията, да кажем, на топлофикация, която е в технически фалит в момента. Това е интересно. Какво е вашето виждане за топлофикация? Какво значи трансформация? Първо, ами вижте, 430 000 абонати има, от които 140 000 по наша оценка надплащат. Това, което искаме да направим, е първо всички ползватели на тази услуга да имат електронни датчици за това точно колко енергия ползват и как да регулират. Тоест да можеш в една стая да изключиш, друга да пуснеш. И всичко това е достатъчно поносимо финансово. Второ, задължително трябва да се вкара публично-частно партньорство. Концесионер? Частично. За определен части от нещата от трансформацията. Ето, например, тези история с електронните датчици може да се направи на 100% от частна фирма. Така че има неща, които това... Но не може да се позволя това, което става в момента. Аз наскоро проверях, че дълговете на топлофикация София са над 1,7 милиарда лева. Не, 1,3 са.
Как ще се промени тези? Веднага мога да кажа, аз съм готов изцяло с финансовата схема. Една част трябва да се опустят. Съжалявам, Булгаргаз и БЕХ трябва да глътнат малко с помощта на държавата, но това е една част. Тоест да втората част е част от частично този дълг. Но второто, което е по-важното, е трябва да седат на хората, понеже една част не плащат постоянно. Освен това има много апартаменти, които са празни, които са принудени да плащат. И да кажем. Тоест има хаос, управленски хаос. И знаете ли кое е най-печалното? Че такива дружества подобни в други страни се решават. Има решения, които може да ползваме. Няма защо да откриваме Америка. Но дълги години това се замита под килима. И в момента, което казахте, дългът е колосален. Тоест, на практика този дълг без голяма трансформация, както аз го наричам преформатиране финансово, то не може да се реши. Добре, просто, знаете ли коя е разликата между останалите кметове? Аз имам подготовката за всичко това. Аз имам експертизата. Ете всички така твърдят. Сега, извинявайте, вчера не ви наблюдавате. Може да сравнявате. Извинявайте, всички казват хора, които са с по две години трудов стаж, били са в България по една година или пет, и другите, които са журналисти или, да кажем, синдикалните си. Сега, разликата е голяма. Друг е въпросът, че няма справедливост. И тези избори, всички други, са избори, на които се срещат пари, които идват от бюджета, и това бяха вчера първа група, така наречените парламентарни партии, които излъчват кандидати, които обикновено са поставени лица, за които са олигарси или партийни босове, и такива, които, като мене, работят изключително със собствени средства. Е. Добре, дайте да влезем в детайл повече за проблемите на София. Ние разкрихме вече три проблема. Давайте други. Знаете, че добре, говорим за така по-общите проблеми на хората, това, което се оплакват от няколко години. Три теми. Ремонт на ремонта, детски градини, липсата по-скоро на места в детските градини и транспортния хаос. Това са най-лесните. Дайте да започнем с ремонт на ремонта. Какво правим с философията, не с философията, по-скоро с ситуацията, ремонт на ремонта на ремонта? Вчера гледах, че на улица Шишман се започва нов ремонт. Извинявайте, но това са неща, които са елементарни, те са свързани с една проста дума – корупция. Ей, въпросът е как се изкоренява корупция? Много просто ще кажа. 1100 страници учебника на Oxford за valuations. Значи, първо се прави остойностяване. При нас не се прави. То се прави на око. Ако трябва да приятелска фирма, естествено даваме повече. Това се прави с предварително остойностяване прецизно на базата на стандарти, на нормали по отделните материали. Т.е. всеки проект казваме, това е минималното, което може да струва. След което се прави прозрачен търг, след което цялата тази работа става открито. Първо не с поставени фирми, не с партийни фирми, открито пред всички. Самия общински съвет трябва да има независима аудиторска група, която да решава да проверява всичко. Така че въобще не е трудно. В България това стана трудно, защото години наред партии се хранят от тези неща. В дадения случай имаме 20 годишно управление, 18 на ГЕРБ. И ви искате да ми кажете да продължим по същия начин. Продължавайте, господа. А не, аз нищо не казвам. Не, аз така съм на вас. Продължавайте на избирателите, ако искате. Ако не гласувате, техните пари, които се взимат от вашия джоб, и техните апаратчици, ще решат отново въпрос. И ви да кажем тези, които сключиха с тях съюз като сглобка. Така че това е. Това е играта. Вие избирате нещо коренно различно. Аз това, което мога да гарантирам, аз съм работил винаги в последните 20 години в големи частни структури, когато са по-големи, световни, немски, английски, американски. Мога да ви кажа, че не е хищ трудно да се постигне пълен контрол и пълна прозрачност върху всичко. Абсолютно. Не е хищ трудно. Това втората тема. Детски градини. Как ще решите проблема с липсата на места в детски градини? Мисля, че беше проект номер 15 от нас. 35 милиона трябва да се заделят лева. Говорим за пари от бюджета на София. Говорим пари от бюджета на София в дадения случай. Това е относително лесно, относително ефтино. Според мен за около година и половина. Ма то проблема никога не е бил парите, а местата. Напротив, проблема винаги в парите. В София не стигат пари. Дете ми мисля, че голяма част от тези неща хората не са ги виждали в администрация. Всичко се вижда. Това са елементарни неща. Просто не стигат парите. 800 улици не са ремонтирани. Нима не искат да ги ремонтират. Ей, добре, няма. Просто детските градини е доста по-успешен от улиците. Казвам. Колко струва една детска градина? Между милион и половина, два? Всичко зависи. Може да бъдат и до пет, но това не е проблем. Проблема е във всичко, че ние трябва да направим детски градини на базата на точните нужди и един точен анализ. Но аз ви казвам, за две години този въпрос може да се реши. Абсолютно. Година и половина дори. Аз продължавам да не разбирам как. Много просто. Ръководството взима решение за 30 или 25 нови детски градини. Как се строят те? Отчуждавате терени, купувате частни терени? Вие вкарвате неща, които би трябвало да са абсолютно не би трябвало. Те са елементарни. Има ли общински земи? Има. Някъде се отчуждат, разбира се. Там, където трябва да се плаща.
Но във всички случаи искам да ви кажа как се реши генерално въпроса, ако ме питате, защото София няма да намали в близките години. Ще почне да намаля малко по-късно. Централният въпрос е да се прави социална среда, когато се строи. Главният проблем е, че алчността уби София. Алчността и всички архитекти, и цялото това управление 18 годишно, то разрешава строителство, само защото ти си частен собственик. Няма такава работа. Значи, строиш блок, група блокове, задължително трябва да имаш детска градина, трябва да имаш детска площадка, трябва да имаш наблизо болница или спешен център. Трябва да направиш социална хармония. Който ще се съгласи да даде толкова много пари допълнително над основната си инвестиция? Защо това ще нарича, го правим? Първо искам да ви кажа, че тук не сте прав. Инвестицията няма да дойде от него. Тук ще има съчетание между частни инвестиции и инвестиция, която дава общината. Тук става дума за хармония, която самата община да постига. Откъде идва цялата работа? От проектите. Ако вие правите в един квартал проект, който е комплексен и социално издържан, той ще има всички тези елементи. Ако не, ще имате това, което виждате в София, в юга на София. Добре, ето това е въпрос. Как оправиме? Възможно ли въобще да се оправят квартали като Манастирски или най-да речем, където нещата са сграда върху сграда? Веднага искам да кажа, това, което е презастроено, за съжаление, такива казуси има, както сте прав, тук много най-малко случаи, всичко това ще се обесцени във времето. Както едно време водихме, може би не помните, преди 15 години, 20, огромни скандали за морето. Не ги застроявайте, молил съм ги. В момента трета линия, четвърта, дори втора линия се обесценява. Няма кой. 160 хотела се продават. Няма кой да ги купи. И тук ще стане същото. И ние имаме този голям проект, за който говорите, Света София, той няма да се нарича вече така. Аз съм в състояние да намеря финансови средства за един голям комплекс на север от София, от съвършено нов тип, който да бъде издържан от тези критерии. Просто не трябва да се дават строителни разрешения, когато нямате условия. Също е с паркингите. Не може да строите блок, в който имате 150 апартамента и долу не давате паркинги. Естествено, става конфликт долу. Ако вие, както е в половината столици на София, на Европа, поставите, правите блок задължително по 1,8 до 2,5 повече паркинг, отколкото са апартаментите, като във всяко семейство има две коли. Добре, третата и последна тема. Транспорта на София. Вчера чухме, споменахте вече дебатите, които излъчиха по националната телевизия. Чухме вече, че има предложения за затваряне на центъра на София за двигатели с вътрешно горене, за по-високи данъци, които, за хората, които решават да използват автомобили. Аз се изказах по този въпрос вчера вечерта. Абсолютна дискриминация. Значи, ако вие на хората, които имат стари коли, им забрите да ходят до центъра, ще кажа, че това е престъпление. Ами представете си, ражда ви се дете. Представете си, имате нужда от спешна болница. Представете си, имате нужда от нещо друго. Баща ви, майка ви, там живеете отделно. Как може да забраните на хората да сидят до центъра? Не, това е решението. Решението са съвършено други. Значи, първо, София се нуждае от комплексна, нова, публично обсъждана транспортна схема. Аз мога да ви кажа най-важният проблем. Първо, да се завърши около връзто шосе, което е безобразие. Тази отсечка, която оставиха, не мога да кажа с каква, с какво скудумие, което е между Горнобански път и Южната, и Люлинската магистрала. Тази работа всеки ден запушва София. Второ, защото трябва да се направят радиални магистрали. Ние имаме проект за 12, но 6 са спешни, които свързват този околовръстен път с центъра. Значи това ще успокои разход движението. И накрая последното, което не е маловажно. Ние трябва просто да променим системата с паркингите, за да спрем този, това нахлуване на хора отвън, т.е. как трябва да се направи. Пак пример взимам от... Мога да дам Париж, мога да дам други. Правите се безплатни, напълно безплатни паркинги. Ние имаме проект за 32. Върху общинска земя, много малко отчуждената, казвам това общинска земя, която е в края на града, периферията, и е свързана с метростанции и съответно с, да кажем, добри транспортни линии. Т.е. идват от Перник, идват от Кюстендил, идват от Костинброд, те работят всички. Това са 100 000 хора, които видят всеки ден в София. Спират там и ме по-ефтин, защото ме без пари не плащат. Взимат от там метрото, отиват на работа. Даваш им карти за метро, ако служба. Тоест, не има решение за тия неща. Защо не се прави? Мисменеджмент, няма управление. Това е цялата работа. И всичко се натрупва като проблеми. Проблемите затрупаха Столична община. Добре, много ви благодаря. Александър Томов, кандидат за кмет на София, партия Българска социал-демокрация, Евролевица. Той твърди, че е най-подготвен от всички кандидат за кмет. Чухте неговите основни идеи и най-интересите, от които за мен беше безплатни паркинги около центъра на София, така че хората да могат да влизат с метро и с друг градски транспорт в столицата. Нали така? Имаше и още интересни идеи. Благодаря ви много. Сега реклами, връщаме след малко.